Тази вечер е теменужено нежна, долавя пориви от отминали дни, носи ни любов и надежда от несбъднати светли мечти. Тази вечер е сладко ухание на цветя и нежни копнежи, води своите прекрасни дихания и неспирни радостни бъртвежи. И отнасяме се твърде далече, в едни по-хубави, но изгубени светове, там, където сме млади и влюбени, там, където сме заедно от векове. И се носим в танците вихрено, и се радваме на свенлива любов, и очакваме сутрото слънчево да открием най-празничен зов, на жадувани светли простори, на разцъфнали дъхави цветя и на огнени погледи страстни, но отново поникнала бяла мечта. И летим над поля и градини, окрилени от тъмнооки надежди, и сме два млади гълъба бели, слели са винаги своите съдби.